Днес се навършват 4 години от трагедията в Хитрино. На 10 декември 2016 година при дерелирането на цистерна с пропан бутан и последвал взрив, загинаха 7 души, а десетки бяха ранени. Инцидентът стана рано сутринта. Експлозията разруши сгради и заличи улици. В Хитрино беше обявено бедствено положение, а обвиняеми за влаковата катастрофа бяха двамата машинисти. През януари тази година Шуменски окръжен съд ги призна за виновни. 15 години затвор получи главният машинист на влака Димитър Михнев, а неговият колега Радослав Петков беше осъден на 10 години лишаване от свобода. Според съда, причина за инцидента е високата скорост, с която влаковата композиция е навлязла в Хитрино. Защитниците на подсъдимите обжалват присъдата, като се очаква делото да тръгне на втора инстанция в началото на 2021 година. Днес, 4 години след жестоката трагедия, ремонтните дейности в Хитрино приключиха, проектите са реализирани, а селото е напълно възстановено. Споменът за зловещата трагедия обаче остава в душите и паметта на хората.